И здравейте хора, аз съм Марти, добре дошли в новото видео на Brawl. Дано ви харесва ви това видео и да започваме и да си включите камбанката за всяко известие, като кача ново видео и да видим какво има в шопа. Некви 7 точки за Джеси, за нищо не да стигнат. Аз за сега нищо няма да си купувам, защото ще си събирам джемове за последващия Brawl Pass, когато ще излезе на 25-ти. По-точно още 25 дни остават. И да започваме. Добре, тази карта и пак е хубава за тоя. Хора, трябва да бягам, защото гледайте ме колко малко кръв. По-точно малко пауъръп ми. Хора, аз мисля, че тактиката на този герой е да се крие и да се бизва в храстите. Защото е добър в храстите. Този герой. Вече имам 5 пауъръпа. И да ги цепим. Искам той да ми дойде наблизко и да ми убия тая. Или той, защото може да е момче, който го игра. Бам, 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 бам. О, шит. Бе, я мила, бе. Той се. Прецаках се. Добре, нищо да не говоря. Шит. Ей. Сега ще играме доста игри до 36 тири или 9 ще видим. Кой ще играме? Охо, там имам Шели. Шели, пели, пери. Мамка му. Хора, за мен се тая, ако съм загубил така игра и пак. Кой не идва за сега? Ей, хора! Видяхте ли как се играе? Това се бие от третия печели.
Ще играме до този тир, до джемовете, или до 40. Тир и тогава ще отваряме неща. Искате ли? Или сега да отвориме? Хора, аз по принцип не мога да се изтърпвам. Хора, отваряме и който се пада, падни. Сега хора, молете се. Лайк, ако и... Поставете лайк за ако и имам герой. Моля ви. Мигай. Фак. Ама хора, сега мегабокс. От мегабокса поне очаквам нещо. Хора, и това искате ли? После ще играем за кое с... По-како искате. Ама Пени ми е гаден герой за мен. Има ли някой от моите по-любими? Окей, приема 8. Ще ги разкостим. Е по-добре нищо да не говоря, че да не стане обратното. Thanks. Хора, видяхте ли как си изгепи? Взех си пауръпчето. По-точно го откраднах. Хора, така се краде. Ако е за пауръпи. Всичко за пауръпи е важно. Използвах силата. Просто... Хора, паникьосах се тук. Паник атака хванах. Хора, дали да си изхарча малко джемови? Още 25 дни. Хора, няма търпение за новия Брал Пас. Хора, ще снимаме на Брал Пас и като излезе. И тогава ще снимам дълъг клип. Много дълъг. И хора, очаквайте видео на телефона ми как с мой приятел играме на Майнкрафт. Ще се направя и пак там канал. И ще цъкаме аз и мой друг приятел също на Майнкрафт скоро. На 15-ти. Играме на Майнкрафт. На 15-ти. Този 15, който идва, играме на Майнкрафт. Първи епизод. И на 16 ще снимаме на всички дни. Когато имаме време попри. Имаме вършила. Хора, да се призна, почваме страх от Шели, като е с улта. Бай. Шест с приема, аз съм с 5. Кой ли приема ще спечели? Най-добрият приема той ще спечели. Фак. Айде, мачкай! И готин едно спечели. Yes. Хората няма и да ми дават ми точките. И хора, като имам 169, ще отворим се Брал Паса заедно. И като излезе новия, след 25 дни. Хора, няма търпение. Да му е хубав иначе. Ако и не е хубав, ще си купим нещо, някакъв герой, където е намален, или скин. И остатъка ще си купа нещо друго. Ако ми останат ми още джемове, ще си купа до други. Нещо, скинче, минче. Моето момче.
Моето момче. Моето момче. О, shit. Хора, аз по принцип си кемпа, докато си стане шоудаун. Фък. Издадох се. Хора, как между ударите на Пени минавам. Това е много рисковано. Чупка. Чупка от моето място. Защо дойдох, хора? Защо отидох? Защо? Кажете ми защо. Хора, още 20. Хора, този път наистина лайкнете това видео за нов герой. Ще си направя моите хакове за нови герои. По принцип ми стават, ама от доста време не ми се получавало да се призная. Изгепих си пауъръпче. А сега той ще си го изгепа. Не, хора. Значи, бабе. Уер. Ела ми тука. Убил го, хора. Ей, сега ще играя само да направя едно нещо. Трябва и да вляза в едно нещо на телефона ми. Ай, сега си изтеглям и Майнкрафт и за това. Гадна машинка, гадна! Много ги мразя тези машини, хора. Много. Да се намери. Вадьо! Бой. Тръгвам си. Ей, гадна машина. Фак, хора, фак. Да пукнеш. Да, но пукнеш. Колко играех? Сега, хора. Да забравих. Хора, от кои всички герои искате? До 5. 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Аз иначе избирам това. Къде е? Кроу. Защото мой приятел го има и на толкова купи. И не знам, възможно да ми се падне. Това ми е моите тактики. Сега, да, тук. Кроу. Всичко тук. Да ми се падне, което искам. Слагам на късотлийското ми е цвят. Слагам хубав герой. Този и да. Хора. Ето. Тук. Хора, как няма?
Камон. Хора, за първ път не ми се пада мисъл от Мегабокс. В принцип, повече от Мегабокс трябва да ти се падне. Не. Да, О, хора, нямам късмет никакъв. Хора, ще продължаваме ли да играем или това да е края на епизода, защото стана доста дълъг? Или хора, да направя ли за утре един анбоксинг и да го отворя? Добре. До следващия път казвам и довиждане. Чао!